Alberto Play. Il est fou, mais son vie il est dangereux. Ouais, ouais, La film l'amour parle français. La parte mere ardodore. On est vidéo? Maserati. Ti e bărți de culi. Să și... Събуждам се петък, я ставам, обличам се, аз взимам снуските. Качвам се на гофа, чакам да дойде да си купи за блок. Дам снуските, нищо не го е бе, че отпред има поне 5 път тройки бе, братите. Паля си едно на геленце, защото знам, че ще ме вкарат пава в гимназия. Дари кара с веста, не го е страх, че с нас има поне 3 патруки бе, братле. Братлето кара с веста, не го е страх, че ще влезне в арест. Спирам се вкъщи, правя си едно на геленце, път вече дойде от някъде, но пича. Идва към мен, сяда до мен и ми вика тая на кутия от черните. После идва едно момиченце, за да пав. Тя знае, че в махалата има много неща, горят от рънко ще се доказва. Горилата викаше, брат. От мърж до котики имаме всичко. Само ела зад блока, там ми вика ми гледай сега какво става, отвори кутията, взе си 2 черни, сложи едното долу за зъбите, другото отгоре на венците. След 3 минути падна като животно в краката ми. Стана тя след 5 минути, на някакъв тип дойде и ми вкара 2 шамара. Качихме се на тавана да го търси, но него го няма. Голяма драма стана, но ако те фана, къде ли ще го навра? Събуждам се вторник, 8 сутринта, ченгетата ми тропат на вратата, тръгвам към гофа, качвам се, отивам да се потърся за лъка, после тела, да дам учените за толкова съм излязал, защото че децата ще излезнат за лизане, знае, че не му е гре, искаме си лева, не еврото, не дете да го правите, България ще умре, но не аз, махалата, бал. Давам му кутиката и ми дава парата, нищо не го влече. Yeah.